ППДБ през цялото време открито флиртуваха с ГЕРБ. Извинявайте, то беше любовен процес. То бяха намигвания, то бяха реверанси. ГЕРБ казват, да, можем с ППДБ, но все пак министър-председателя трябва да е наш. От своя страна пък от ППДБ казваха, че трябва да може да бъдат с ГЕРБ, но ако има равно отдалечен премиер, който да не е на ГЕРБ, няма и да е на ППДБ. Тоест те там вече са се събрали. Въпросът е, че договарят условията. И предстои да го видим. Това е патерица на Пеевски. И слепците го видяха в държавата. Патерица на Пеевски, която събра такава престъпна пасмина под крилото си, че просто аз до сега такава представителна извадка на лихвари, сводници, сутеньори, наркопасьори, автоджамбази и откровенни измамници не съм виждал на едно място. Наистина просто уникална извадка. Се е било, но чак толкова голяма отаячна сган на едно място събрана, в такава плътна концентрация не бях виждал. Хубавото е, разбира се, че голяма част от техните избиратели в сравнение с предишния път видяха за какво става въпрос и не излязоха да гласуват. Те имат спад на гласовете си и дори и с купените си гласове не успяха да влязат. Което все пак показва, че демокрацията, макар и не много добре работеща в нашата държава, има и такива моменти, в които изхвърля шлаката.